Тук е много приятно. Мога да си остана така цял ден. Май е добре да покажем останалата част от апартамента. Само още 5 минути. Разположен в супер центъра на Бургас, този двустаен апартамент има убийствена локация. И не само. Изцяло реновиран, обзаведен до последния детайл. Тук може да се нанесете веднага. С толкова добра локация имате шансът не само да се наслаждавате на живот в сърцето на града, но и да се възползвате от инвестиционния потенциал на имота, ако го отдавате под наем. Опътете се, за да го направите ваш.